Съединените щати току-що заловиха венецуелския президент Николас Мадуро и съпругата му след мащабната операция в Каракас през нощта и те бяха изведени от страната с самолет. Според Тръмп, американските сили първо са започнали масивни удари в венецуелската столица около 2 часа сутринта през нощта, при което в Каракас са били чути най-малко 7 експлозии, придружени от нисколетящи самолети и прекъсвания на електрозахранването. След това американските сили са провели специална операция, при която венецуелският президент Николас Мадуро и съпругата му са били задържани и изведени от страната с самолет. Американските власти все още не са разкрили оперативни подробности, нито информация за това къде са отвели Николас Мадуро. Венецуелското правителство нарече това империалистическа атака и призова гражданите да излязат на улицата. Не беше веднага ясно кой управлява страната и местонахождението на Мадуро не беше известно веднага. Това обаче бележи значителна ескалация между двете страни, тъй като Каракас обяви извънредно положение и мобилизира сили в отговор. Ще продължим да актуализираме информацията, когато се появи повече потвърдена информация.